сега ви срещаме с автора на идеята «Фолклор със смисъл». Един голям благотворителен концерт за учениците от фолклорните музикални училища. Автор на идеята е хореографът Петър Ангелов, артистичен директор на ансамбъл «Шевица». Здравейте! Здравейте и добър ден на всички слушатели. Фондация «Шевица» решихме да направим един голям благотворителен концерт, който да бъде стъпката на учредяването на стипендии за даровити деца от националните училища по фолклор в Котел и в Широка Лъка. Просто защото децата вече не виждат перспектива, не виждат смисъл и не им се занимава изобщо с изучаване на инструменти. Пеене, може би танцуването е единственото нещо, което все още е актуално. Какво означава шапката? С този голям благотворителен концерт ще облечем тези стипендии, които ще ни ги изнат. Тоест, средствата от благотворителния концерт на 100% отиват за учредяването на тези стипендии. Това има предвид. За учениците от Широка Лъка и Котел ще бъде голямо удоволствие и голямо вълнение да бъдат на една сцена с артисти от ансамблите Тракия, Странджа, от ансамбъл Шевица, от София 6. Така е. Така е. Те се вълнуват много. Вече работят силно по репертуара си, който ще подготвят за концерта. Така че вълнението наистина го има и той голям. Очаквате много публика. Да, надяваме се да успеем да напълним зала едно на ЕТК и